Погледна ме, приятелю, и си разтвори краката, беше без гащи. Вика на ванката, ходи долу, вземи една чиния лютичушки и ги донеси. Значи той е барен като ревна. Жената! Аз казах, че аз съм Садо Мазо и искам да ме смажа от бой. Така, Слави, дай да изключим на моите хора кабелите. Ей, страхотни чичи имаше тая сирената. Страшно. Има една велика група, която създаде в света основата за това как да бъде смешно едно телевизионно предаване. Тя се нарича Монти Пайтън. Тая група английска Монти Пайтън, нейният режисьор се нарича Тери Гилиам. И аз имах възможността Тери Гилиам да ми гостува. И в първата част на предаването ние правим там, какво правим, трябва да дойде Тери Гилиам. Аз имах ухото си слушалка. И тази слушалка, разбира се, да общувам с екипа. Какво става? И ми казват, няма го Тери Гилиам, трябва да дойде втората част. И си, Тери Гилиам го няма. И аз трябва, не мога да кажа на зрителите, бе, знаете ли, какво Тери Гилиам го няма. Трябва да правя, там имам договор, трябва да почне. И аз не знам какво да правя, защото всичко е подготвено. Така че, в крайна сметка, трябва да дойде Тери Гилиам. И аз почвам да измислям някакви неща. Предаването си продължава, стартират, минават реклами. Аз и изведнъж ми казвате, аз говоря някакви неща, не знам, използвам кукубент обикновено, за да правя някакви неща, и изведнъж идват Тери Гилиам. И влизат, те ми говорят, в което казват, слагаме му, слагаме му микрофон и идва и сяда срещу мен Тери Гилиам. Това е велик човек, значи мога ти кажа, че най-великите актьори по света първо са снимали в негови филми и искат да снимат негови филми. И идва, сяда срещу мене и каза, и аз му казвам, къде ходиш, бе, Тери? Той вика, що? Викам, ти ми правиш голям проблем на мен, знаеш ли? Той вика, що? Викам, теб-та няма, аз се чувствам тъпак. Седей се чуда, какво да говоря. Постави се на мое място. Не знам какво да кажа, що теб-та няма. Какво си мислиш? Идам тук в България, не ми дреме, къв то Слави Трифонов, ще правя каквото си искам. Мен съм режисирал брат Пит Робърт Ниро, Слави Трифонов, шоу, когато си искам и ме прецакваш. И той ме поглежда, приятели, сега аз по смисъл ти придам. Да. Казва. Поглежда ми и казва, аз се чуда къде да умра. Значи, представи си, той ме дува с това твърдение, аз като телевизионен водещ, и аз, той казва, аз чуда къде да умра. И аз казвам, ти си попаднал на най-подходящото място, където да пукнеш. Да. От тук се почва. Той вика, що? Викам, България е най-подходящото място да дойдеш и да умреш. Тери Гилиам, великият режисьор, режисирал Робърт Де Ниро, брат Пит, всички там, Джони Деп, един по един, и избрал да дойде да умре в България. Викам, това е правилен избор, да знаеш. И започнахме, пич, с този да си говорим. По едно време той вика, бе, ти не ме ли деш нещо за пиене? И аз викам, Ванка, донеси ракия. И с Тери Гилиам си говорим, дори не мога да ти кажа колко сюрреалистично е всичко това, което ти разказвам за мен. Първо да избера да вода разговора по този начин и да си общувам с Тери Гилиам така, и той да ми отговаря по този начин. Но по-интересното е следното. Изпихме каквото можахме, говорихме каквото можахме с Тери Гилиам, после трябваше да свърши предаването. Предаването, аз им давам знак, както и Тошко, който ми говореше в ухото, да. Казва, ние ще пуснем финални надписи на вашия разговор, защото е много интересно. И обикновено след това нали, госта, има екип гости, който разгримират и той се тръгва, аз завършвам предаването. А Тери Гилиам ме чакаше след края на предаването. И аз излизам и казвам вече като себе си. Нали? Не, че преди не съм бил себе си, но все пак. Нали? И казах, господин Гилиам, аз за мен наистина е изумително, че още мога да разговарям за вас. А той ми каза един от най-големите комплименти, които съм получавал като водещ на телевизионно предаване. Каза, знаеш ли какво? Аз не знаех точно къде съм дошъл.
Викам, какво имате предвид? Той вика, добре, знам, че съм в България, трябваше да връча някаква награда, някакъв кинофестивал. Да. И съгласих да ходя на гости на някакво шоу и си казах, сега ще ходя в някакво тъпо шоу, аз съм гостувал по всички телевизионни предавания по цял свят. И знам, какво стане, ще задават тъпи въпроси, аз се правя някакъв тъп там, ще отговарям, вика, ще мина там 20 минути, и това ми беше адски тъпо, че щях да дойда в твоето шоу. Обаче каза, се почувствах, все едно бях пак в Монти Пайтън. За мен това беше... За мен това беше най-големия комплимент, който съм получавал в цялата ми кариера на телевизионен водещ, но в цялото това място, което... цялото време, което правихме това. Заради факта, че още аз имам такова отношение, Тери Гилиам е наистина велик режисьор, дойде при мен и че ми каза това. Той ми го каза това и си тръгна. И аз останах и така ми беше много шантало, че всичко това се случи като някакъв такъв сюрреалистичен момент, но го има заснето. А разговора ми с него след това го няма заснет. Това, което той ми каза, има заснето шоуто, но разговора ми на него присъстваха моите колеги и всички, които се снимаха след това с него за спомен от това, че на гости ни беше Тери Гилиам. Така са ми гостували изумителни хора, изумително от цял свят. Имаше един мексиканец, който беше дошъл с частния си самолет Боинг, милиардер, да интервюира царя, като стана министър-председател. Едно ниско коце, около метъри 65, с такива мустачки тънки, но с висок ток. Той е висок ток? Да, защото много нисък. И ми идва на гости някакъв милиардер човеч, наистина милиардер. Лети по света със собствения си Боинг, има 400 телевизии. Точно като дойде беше купил агенция Юпи, мексиканец. Много богат. И моите хора го навили, той ми идва на гости на мен. И сядаме с него, си говорим. И почваме и си говорим, водим някакъв разговор. Не го помна как се казваше то. Да. И от дума на дума, както ти водиш разговор, с мен стана ясно, че в Мексико ядат много люто. И аз му викам, да, бе. Вие ли, бе? Ти не си ял люто чужги, бе. Да, ти не. Той вика, кой, бе? Ние сме измислили люто чужки, което е верно. Лютите чушки идват от Латинска Америка. Да. И след като испанците са открили Латинска Америка, Колумб, са дошли разни неща, като картофи, люти чушки, домати и така нататък. Люти чушки преди това Европа, нито Азия са знали за лютото въобще. Той вика, ние сме измислили лютото. Аз вика, може сте го измислили, но в момента може да едете люти чушки само от България. Той вика, това не е верно. А отдолу под нас имаше ресторант. И аз викам на ванката, ходи отдолу, вземе една чиния лютичушки и ги донеси. И той отива и носи една чиния лютичушки. Аз викам, дай сега да едем една ти, една аз. И го гледам, защото аз мога ги преценявам. Аз мога ям люто и мога ги преценявам. Значи барна една. Да. Много люто. Аз сапаза взимам от другите, тая викам. Та не е пипам. Знам какво ще стане. Тая. Да. Значи той е барен като ревна. Жената! Ама се опитва по-мъжки, разбираш ли? Да. Мъжка сълза проникне на мъжкото му лице. Разрева се като третокласничка, брото, разбираш? А не, а измисли ли за лютото, а? Е, просто го попилях. И това е другия комплимент, който съм получавал, защото аз сетих от комплимент, нали, да кажа добри думи за себе си, понеже виж кога, циганката, която ме хваляше, почина, наистина. Да. Беше пред Шератон, седеше милата. Сега трябва сам да говоря за себе си добри неща. Да. Та свърши предаването. Да. И аз отивам да му кажа благодаря, че ми е гостувал, сега милиардер ми е на гости. Той вика, бе, знаеш ли, че ме е яд, че не говориш испански? Викам, що? Щото вика, ако говориш испански, ще дойдеш да работиш в една от моите телевизии и ще стане много сериозно. Мисълта ми е, че това е, нали, моменти такива, които са ми правили впечатление.
още една щасета. Така, виж, понеже ги свързвам, интересно, това са много хиляди гости. Да. Имаше една диджейка, забрал съм как се казва, която водеше гола до кръста. Да, топлес. Порша. Да. Откъде знаеш, бе? Що ти помниш, аз не помна, бе? Е, той... Ей, страхотни чичи имаше тази широнто. Много помага. Значи, тая дойде и ми, правихме шоу. Аз исках да играеме топ тя да ме DJ. Бие. С да, един къмшик. Да. Аз казах, че аз съм Садо Мазо и искам да ме смаже от бой. Значи, пич да. Голям, значи направо се попиляхме. Как попиляхме? Веднъж ми бяха на гости две порно звезди унгарки. Да, това го помня. Дед вързаха, дед батко ти Иван. Човече, клей се, ай ти знаеш всички неща. Значи едната седна, погледна ме приятелю и си разтвори краката, беше без гащи. И аз гледам дали има камера, кой е подал от нека. И след това извадих Краси да се празни по телевизията. Краси Радков като Станислав Христов Христосков. Да. Човече, това е незабравим спомен за мен. Това е телевизия. Бе. Тая Порша. После... защо ти го казвам? Защото наистина правихме... И тя беше толкова беше. И излезнахме голямо шоу. Забравя съм, но просто аз бях пълзях. Беше жестоко. После излезнахме и тя каза, ей, ти си много добре. О, това е също комплимент. Устоя. Това е върху много. Другата беше Виктория Силстед. Тя е, значи, в Playboy. Това са цици трети, на трето място за всички цици на света. Тя е с бронзов медал по цици. Значи, човече, има бронз. Много красиви жени са ми гостували в предаването, но тази като излезе и като я видях, се отдървих, сериозно. Кай, честно, как толкова ли? И седна, да. И аз не знам какво да й кажа. Аз съм телевизионен водещ и започнах с нечленоразделни звуци. Значи, мазахме я с годжи, с сметана, аз я облизвах, а да. Той ядеше с лъжичка. Това го помня. Това го помня. Казвам, това е... Правих си каквото си искам аз на това предаване. Наистина, викам Ванка, дай сметана, почнахме да я пръскаме с сметана, аз си я облизвах. Как се? А годжи с лъжичка. Той е възпитан. Той е възпитан. Той е с лъжичката. Да. С Евгений сме говорили много пъти за разни музиканти, които са ни гостували, които са изумителни. Ще дам един пример. За пръв път, като ми гостува солиста на група Judas Priest и после гостува заедно с Judas Priest. И си говори, вече се бяхме сприятелили с него, защото първо гостува сам, после гостува Judas Priest. Те изявиха един куп претенции имаха за това да... Какви китари, пък какви инструменти, за да забием нещо там, да свирим и на репетицията да свирим. Тоест, колко бенд свирят, аз седа до него. И той ми каза, ба, сериозно ти говоря. Това, което ти кажа, е абсолютен факт. Ми каза, Слави, дай да изключим на моите хора кабелите. Аз викам, не те разбирам. Той вика, гледай сега, твоите свират всеки ден са много добри, моите ги събрах преди един месец. Дай до вечера свират само твоите, а на моите да им изключим кабелите. Само се правят, че свират. Викам, ти се базикаш. Той вика, не, сериозно ти говоря, твоите свират по-добро от моите, да моите да се не излагат. И това ми го казва. Това е признание огромно. Това е изумително. Наистина, изумително. Такива моменти сме имали много. Верно ли? Бенд... И да. Дзукиро, като ти е дошъл на гости. Дзукиро, като дойде и каза, смятам да изпееме
една песен на плейбек. Песента, как се казваше, Евгений, която беше слязла тогава? Байла. Байла, да, Байла. Байла, Морена. Да. Ще изпеем само тази песен. Това беше премиерата тогава. Да, ще изпеем само тази песен и, и после ще си ходиме. Не можем да го изгоним от студиото. Да, накрая, да. Накрая не има гонене. Коко бенд, голям кеф. Свириме. Би да, защото виж, Коко бенд винаги е признавана, не, а е правила изключително впечатление на всички музиканти, които са ни гостували. Казвам ти... Да. Албано. Ми идва на гости. Албано. Албано. Човече дойде с една лимузина 20 метра. Откъде България има такива лимузини? Не знам, той дойде с така лимузина и с едно палто дълго буквално до земята. И шал. Да, и с шал, да, точно такъв. Дойде и каза, няма да пея песента Феличита. Ако ще прави? Не, така ми каза. Няма да я пея. Казва, няма. Ме, да, дойде пред мен, каза, ще гостувам 11 минути във вашето шоу и ще, няма да пея песента Феличита. Аз казах, добре, не може ли 14 минути? Да, той вика, добре, 12 минути. Аз викам, добре, дай да не се пазарим за такива неща. Дай да дойдеш на гости да влезеш в студиото, пъше и колкото там колко стане, няма проблем. Да. Той вика и няма да пее песента Феличита. И аз викам, Евгений, кажи така ли беше моето момче? Така е. Жестоко. Каза. Да. Няма да пее песента Феличита. Викам, добре ви, човек, няма да пееш песента Феличита. Повярвай ми, гостува 35 минути и накрая пея песента Феличита. Феличита. Браво, браво. Така ли е, Евгений? Ама... Между другото, вчера си говорихме с него по този въпрос. Наистина, си говорихме, що това е... Ние се радваме и гледахме с широко отворени очи на всичко. Ти знаеш, че ми е гостувал Карл Льюис, сега се сещам. Карл Льюис е американски атлет, който е получил най-много олимпийски, той е олимпийски шампион в най-много олимпийски медали в леката атлетика. Той е и като спринтьор, и като дълъг скок, Карл Льюис ми е гостувал. Това за мен е, сега сещам такива хора, с които съм общувал, които е изумително, че още са ми гостували, приятели. Това е изумително. Това си говорих вчера с Евгений. Винаги с отворени очи, дали някой... Аз през цялото време се чувствах като един от зрителите, като той е Слави Трифонов, който е дошъл от Плевен и е седнал срещу Карл Льюис и е като този, който... като хората, които ме гледат, а не като някой, който е, гледай се, баси, това ми се случи на мене, аз колко съм важен, а напротив, като един от зрителите, през цялото време, бях като един от вас. През цялото време. И до последно. През цялото време аз бях един от вас и ви уверявам, че чувството е изумително. Всеки път сядах на тая маса, там това бюро, като някой, който е безумно щастлив, че това му се е случило и носи огромна отговорност, разбира се. Това е изумително, изумителен момент, наистина, ни се случи на нас.